Profesionales del sector coinciden en que a Bulgaria le faltan 17.000 enfermeras y enfermeros para que su sistema sanitario funcione eficientemente. ¿Cómo solucionar o al menos mejorar la situación? Llevamos la pregunta a la sede del Sindicato de Profesionales Sanitarios de Bulgaria, que cuenta con 32.000 miembros. Milka Vasileva, su presidenta, ejerce como enfermera clínica desde hace 43 años. Основната роля на медицинските сестри е грижата за пациента. И то качествена грижа за пациента. Не просто поставяне на манипулации, защото много често лекарите говорят с медицинска терминология, което разбира се е неразбираемо за пациента. Но благодарение на това, че няма достатъчно медицински сестри, всъщност тази наша функция в момента е пренебрегната. Човешката подкрепа, човешкото отношение към пациента, за тях няма време. Според нашите изчисления, за да останат медицински сестри в България, стартовата заплата би трябвало да е поне 3 минимални заплати за страната. А какво може да направи Европейската комисия? Ние вече сме свидетели на много декларации, различни други финансови и какви ли не документи, които се отпращат към държавите. Дори в семестриалния доклад на Европа за България там изрично е написано, че трябва да бъдат направени, да бъдат увеличени инвестициите в здравните грижи, да се направи така, че сестрите да имат възможност да работят това, което наистина са били обучавани не само в лечебните заведения, а и в извънболничната помощ, което в момента не се прави. Expertos coinciden en que, además de más financiación, cualquier estrategia europea debería incluir también mejoras en aspectos como planificación, contratación, formación, condiciones laborales y desarrollo profesional.